съм Dark Hex, тук с мен е Ефе. Той също снима клип, както виждате, ето го. Ето му и неговия клип, гледайте се двамата. И днеска ще обикаляме в парк Русалка. Това е също като нещо като влог, но обикаляме. И той обикаля също. Ви покажем някои тайни на Кърджали. Да, тайни на Кърджали. Люки ще ви покажем. Не люки, ами едно нещо, където... Да. Ще ви покажем с моя приятел, където снимахме един клип, където се катериме. Това сигурно, ако някой го е изгледал, да го гледа. Май беше два епизода има. Един аз се катеря, другия той. И нека да продължим с този клип. Той тук сега снима този. Пак, не мога да го кажа. Това съм аз. Това е той. Това е той. А това е той. И хора, сега ще ви покажем някои много нови неща. Вижте зад мен какво има, ако нещо видите. Вижте, каменно нещо има зад мене. Това е в град Кърджали, мога да си кажа адреса, но няма да е в този клип. И ще направя специален клип за това. Ще го включа след малко. Хора, извинявам се за всичко, което... Тези клипове, които не са нужни на някои хора, затова се извинявам много. Някой, ако иска да не ги гледа, но абонирайте се за моя канал, за сега да ви го кажа. МРФ спря да снима. Да знаете. И ще ви покажем най-голямото дърво. Сега ще ви покажем най-голямото дърво в град Кърджали. Ще спра клипа за малко, после ще ви го покажа. И хора, ето го дървото, което е огромно. Някой, ако не може да го види, това е почти 1 километър. Вижте. Виждате ли? И ние сега ще се катериме малко на него, ще снимаме как се катерим. Ето, аз колко мога. Хора, няма да мога много да се изкатеря, защото съм с телефон. Ако мога от другата страна, но МРФ е там. Той също е ютубър. Утре сме на училище, както знаете, днеска е неделя. Утре на училище ще снимаме клип как играем на двора. Но това ще няма как играем на двора. Утре в училище ще има един клип, където ще правим една бразилена Павел, един много голям дълъг човек, който е миризливко. Ето тук е миризливко. Един път удуши и двамата, не знам, се говорихме. Сега, откакто почнахме да снимаме клипове, и напишете долу в коментарите как да сложа снимка на канала от телефон. Моля ви го напишете, за да знам. И сега това е от този клип. И утре ще се видим в училище, може и после да направя още един вечерта, но утре ще се видим в училище и това е от целия клип и чао!